Пристигаме на един от най-известните плажове в Сардиния. Плаж Ла Пелоса. Спяджа Ла Пелоса. Тук се паркира. 9:40, почти няма места в неделя. Има чек-ин място за достъп до плажа, тъй като плажа не може да се достъпи без да си заявил преди това желание. По едни стълбички се стига до плажа. Ето вече в 9:40 всичко е пълно на този плаж. Значи платената зона, вижте пясъка. Безплатната зона, вижте пясъка. Е това ако се казва. Това ако няма разделение. Здраве му кажи. Има сайт, в който можеш да си запазиш място или за следващите 48 часа, или за някоя конкретна дата. Като има 700 места, които могат да се запазват за конкретни дати и 700 места, които могат да се запазват за следващите 48 часа. Ние успяхме да се запазим от петък за неделя. Беше доста пълно, усетихме се доста късно, за това ви го казвам. След като си запазиш, получаваш мейл, струва 3,50 на човек. Съответно на чек-ин станцията отиваш и ти дават тази гривна, все едно си много инклюзив, ама без включена храна и напитки. Водата определено си струва, плитко е на доста надълбоко, може да видите там. Но това е един от емблематичните плажове в топ 10 най-добрите плажове на света. Ще ви покажа минуса на този плаж, без да го казвам. И дори още не е някакъв пиков час. Да. Само още веднъж сме били на по-пълен плаж, където наистина хавлите бяха абсолютно една до друга. Плюсът на този плаж е, разбира се, финния пясък, чистата вода. Това са доста очевидни плюсове. Това, че е плитко, за някой е плюс, за някой не е. За децата със сигурност е плюс, защото като ги пуснеш, докато стигнат дълбоко, те има шанс да се изморят. Зависи, не? Но като цяло, чак там става малко по-дълбоко. Вижте колко далече хората са, водата им е до колената. Но на нас това ни харесва. В Крит има също един такъв плаж, Елафониси, където е абсолютно по същия начин, супер плитко на много места, но на нас това много ни допада, защото може да се разхождаш в водата на доста по-големи разстояния и всеки с предпочитания.